أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналия проповед разказах, че след битката Ахзаб, Бану Курайза, те отказваха от договора си и Бог дал откровение и беше даден наказание на тях и беше битка с тях, стана битка с тях. Бану Курайза, те казаха, че искат решение от Азасад. Затова Азасад решил, разказвайки за тази битка, Муслим Мауд разитар на едно място така пише, след 20 дни мусулманите имаха спокойствие и мир след битката Ахзаб, но сега трябваше да решават проблемът на Бану Курайза. Те отказваха от договора си, затова Пророк саллаллаху алейхи ва саллям се връщайки каза на своите последователи, че да не сядете в домовете си преди вечерта, пристигнете до крепостите на Бану Курайза и след това той на Али изпрати към Бану Курайза, че той да пита, че срещу договора защо те вършиха така. Освен това те да се срамуват или да искат прошка или да вършат друго нещо. Те послуха на Али и неговите приятели и на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и неговите жените на семейства и послуха и казаха, че ние не знаем, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям какво е. Ние нямаме никакъв договор с него. Али вземайки техния този договор се върна. Това с пророка саллаллаху алейхи ва саллям евреите с последователите отиде към крепостите на евреите, защото те пасуваха и на жените на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и за дъщерите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям говориха лошите думи. Али мислейки това, че пророк ще има болка, слушайки тези думи, каза, че нашия пророк, защо и притеснявате? Ние сме достатъчни за тази битка. Вие да се върнете обратно. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз разбирам, че те пасуват и те не искаш, че аз да слушам тези псувания. Али каза, да, така е нашия пророк. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че какво стана? Ако те пасуват на Мусаи, пророк, на него то повече болки дадоха, казвайки, пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде към крепостите на евреите, но евреите затваряйки вратите
и затвориха вътре и започваха война с мусулманите, докато техните жени също участваха. И под стената на крепостта седнаха някакви мусулмани. Една жена хвърли камъка и един мусулманин стана мъченик. И след няколко дни евреите мислиха, че те дълго няма да се воюват. Това в техните глави на пророка саллалаху алейхи ва саллям казаха, че те Абу Лубаба Ансари, който е техният приятел и глава на Ос, и той да изпрати да имат съвет от него. Пророк саллалаху алейхи ва саллям изпрати на Абу Лубаба. Евреите искаха съвет, че дали пророк саллалаху алейхи ва саллям, че да той да решава, че изхвърляте оръжията, дали приемаме. Евреите питаха. Абу Лубаба от устата каза да, но на гърлото така хвали ръцете, като ще убива. Това пророк саллалаху алейхи ва саллям не дал своето решение. Но Абу Лубаба, мислейки в своето сърце, че тяхното наказание, каквото те вършиха, и освен да бъдат убити, без мислейки, с занака каза едно нещо, който унищожил на тях. На Бану Курайза племе, евреите казаха, че ние решението на пророка саллалаху алейхи ва саллям няма да вземем от него. Ако те искаха решение от него, като другите евреи племене, най-повече наказание това ще бъде за тях, че да напускат Медина. Но бяха некъсметливи. Те казаха, че ние не сме готови да вземем решението от пророка саллалаху алейхи ва саллям. Ние от нашия приятел племе, Ос, глава Саад бин Муаз, от него ще вземем решение. Както той ще решава, ние ще приемаме. Но имаше разногласия между евреите. Някои казаха, че нашия народ върши срещу договора си, и мусулманите казват, че тяхната религия е истинската религия. Те, изоставяйки своята религия, те станаха мусулмани. Един човек, Амр бин Сауда, който беше глава на този народ, той посува на своя народ и каза, че вие отказахте от договора си, че чупихте договора, или да станете мусулманин, или да казвате, ще дадете пари. Евреите казаха, нито ще стане мусулманин, или нито ще дадем пари. Повече, по-хубаво да бъдем убити. Тогава той каза, че аз не съм с вас. Когато каза той, че аз не съм с вас, и казвайки това, той излиза от крепостта. Когато излязаше от крепостта, мусулманите, Мухаммад бин Маслама беше, гледа на него. Пита, че кой си? Той каза, че аз съм такъв съм. Тогава Мухаммад бин Маслама каза, че вие с мир да отивате. И се моли си от нашия Бог. Муслима така се моли о нашия Бог, че винаги да даш на мен сила да скривам слабостите на тези лоши хора, които той се срамува от своите грехове и аз искам да го прощавам. И така той свободи на него. И нека Бог винаги да даде възможността да върша такива добрини. Той не искаше
да бъде жесток с него. Когато пророк Салам знае тази случка, пророк Салам не беше ядосен от мусулман, че защо не ти върши така. Той хвали на него, че ти си вършил много хубава работа. Тези случки бяха индивидуални. Бану Курайза като народ, те бяха твърди на своите думи. Няколко хора такива бяха, които имаха разногласие с Бану Курайза. Искаха да новия договор да правят с мусулманите, но те бяха индивидуални. Като народ, те така искаха и бяха твърди, че пророк саллалаху алейхи ва саллям да вземат като съдия него. Те отказвайки, че пророк саллалаху алейхи ва саллям да решава, те искаха Саад да решава. Те не искаха, че да починяват решението на пророк саллалаху алейхи ва саллям и той да стане съдия. Той каза, че Саад ще решава нашето положение. Пророк саллалаху алейхи ва саллям и приеме тяхното изискване. Саад разилата анху, който беше ранен в битка, когато казаха на него, Бану Курайза искат решение, твоето решение. Казвайки това, хората на Ос, които бяха дълго време приятели на Бану Курайза, те отидоха при тях. Те казаха на тях, че Хазрач че не дава наказание на своите приятели. Днес ти също да решаваш за своите приятели. Саад и с раните се качи на камила, отиде към Бану Курайза и хората тичаха надясно наляво. И казаха на Саад, че виж и срещу Бану Курайза да не решаваш. Но Саад отговори, на когото дават, че той е съдия, той трябва да решава правилно. Той трябва да бъде справедлив. Аз с добър начин ще решавам. Когато Саад пристигна до крепостта на евреите, където на една страна Бану Курайза чакаха, на другите мусулманите седнаха. Това Саад пита своя народ, дали ви обещавате, каквото ще решавам, вие ще приемете. Те казаха да. След това Саад каза на Бану Курайза, дали вие обещавате, каквото ще решавам, вие ще приемете. Те казаха да. След това, гледайки и срамувайки с той, къде посочи към там, къде пророк саллалаху алейхи ва саллям седеше, че там хората също обещават. Към пророка саллалаху алейхи ва саллям не гледа с очите, имаше се срамуваше. Той беше съдия и затова той питаше с много уважение към пророка саллалаху алейхи ва саллям се обръщайки, той пита, че вие също обещавате. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза да. Мисля това Саад, когато взе от трите групи обещания, това Саад с Библията пише решение, когато ти вървиш да воюваш с някой град, първо дай покани за мир, че ако те отговарят и приемат мира, и отварят вратата за теб, и целият народ, който в този град, ще ти дадат парите и ще служат на теб. И ако няма да им приемат мир и воюва с теб, тогава вземе на тях. И когато твоя Бог
и се даде на тях в твоите ръце, на всеки мъж със сабия да убиваш, но мъже и момичета, жени и момичета, и да вземат всички неща за себе си и на твоите, това тези неща на враговете, тези всички народи, които са далече от теб, и от тези народи, които не са до теб, така да вършиш. Но тези народи, на които твоя Бог дава на теб, и всеки, който диша, да не оставиш жив, и да сити имуни, прани, фарзи и хави и юзи, както Бог, твоя Бог, ти дава заповед, че ти своите всички работи, които те вършиха своя Бог, и вие да станете вашите грехове срещу заповедите на своя Бог. Тези думи чете от Библията и решава с тези. От Библията това решение, че ако евреите победиха и пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше победен, и първо всичките мусулмани бяха убити, мъже, жени и децата. И както в историята гледаме, че евреите така искаха, мъже, жени и децата да убиват на всичките. Но ако те дадат мир, книга Истисна, с това решение, те решават като далечните народи да убиват на всичките мъже и жени и момчета и имущество да вземат. Саад беше приятелите на Бану Курайза, когато гледат, че Курайзите с шрията на Исламия, който ги защитава, не искат решение от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава той решава на евреите, който е Мусай, преди решил за тези неща и тези задължения и на мусулманите, нито на мусулманите, нито пророка саллаллаху алейхи ва саллям. А Мусай и Торат и за тези евреи има задължения, които са другите народи отнасяха така, на който пророк саллаллаху алейхи ва саллям за неговите милосърдие искаха, викаха, те отказаха и казаха, че Мухаммад Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, ние не сме готови да слушаме неговите думи, ще искаме решение от Саад. Когато Саад като решение на Мусей решава, това муслим пише, че сега християните вдигат шум, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е бил исток. Дали писатели на християните не гледат, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че той не беше исток на другото място. Не гледаме на хиляди пъти враговете искаха неговата милосърдие и всеки път пророк саллаллаху алейхи ва саллям и прощава на тях. Само това един път има, когато враговете казаха, че ние не искаме решение от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, а този човек ще решава за нас. И този човек и взе договор от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каквото аз ще решавам, вие ще подчинявате. Както в историята пише, че той беше, то след това той решава. И той не решава от себе си, той повтори решението на Мусай. И евреите бяха от неговия народ. Ако някой беше исток, тогава евреите вършиха това на исток коста с себе си, защото отказаха от решението на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Ако някой беше исток, това Мусай беше исток, който за другите народи, вземайки заповед от Бога, това учение дадоха. Ако това е жестокост, тогава тези християните писатели трябва да пишат, че Мусай и неговия Бог са жестоки, които дадоха това учение. И след битката Ахзаб, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза,
от днес неверниците няма да падат на нас. Сега мусулманите сами ще отговарят. И тези народи, които нападаха на нас, ние ще нападем на тях. И така стана. След битката Азаб и няколко куфари бяха убити. Те можаха да идват следващия 20,000 или 50,000 ще идват. И ако ще приготвя повече и 150,000 или повече да се събират, но след 21 години сърцата на неверниците знаеха, че Бог е с пророка саллалаху алейхи ва саллям, техните идоли са лъжливи и само един създател има в света. Техните сърца бяха начупени. Те се навеждаха пред идолите, но в техните сърца имаха звуци от ла иляха илlallah, гласа от ла иляха илlallah. Няма друг Бог освен Бог. Аз Абу Саид Худри каза, някои хора излязоха от крепостта. Пророк саллаллаху вика на Саад, той на един се яздейки не до Магари дойде, когато той пристигна до джамията. Пророк саллаллаху каза, че посрещнете на един най-добрия човек, да станете за своята глава. Казах, Саад, те идваха за твоето решение. Да решавам за тях. Онзи, които могат да воюват, те да бъдат убити и техните семейства да вземат. Ти си решил с както Бог решава, че ти си решил, като Саре в Бухари пише. Тълкуване на това, няколко повече неща. Хазрат Мирза Бешир Ахмад Сахиб пише, няколко ще разказвам тук. Той пише за Бану Курайза, че след 30 дни тези лошите евреи, те правиха на съдия на един такъв човек, който беше техния приятел, но нямаше милостта към тях в своето сърце. И той е решил като справедливо в неговото сърце, като пророк саллаллаху алейхи ва саллям милостив не беше. И това племе Ос беше приятел на Бану Курайза в това време. Глава Саад бин Муаз беше, който беше ранен в битката Хандак. Им лекуваха на него в джамията. Гледайки това, Бану Курайзите казаха, че ние правиме съдия на Саад бин Муаз. Каквото той решава за нас, ние ще приемаме. Но имаха такива хора в евреите, както преди ви разказах, които не бяха съгласни и казаха, че ние вършихме грях и искаха да приемат исляма. В историята пише трима бяха с много добър начин приемайки исляма и те вярваха в исляма. Един друг човек беше, който не стана мусулманин. Той беше толкова срамуваше, когато Бану Курайза. Те искаха да воюват с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той казва това, че моят народ е отказал договора си с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз няма да участвам в това. Изоставяйки Медина, той излиза от Медина, от другия народ, но до края едно време бяха своите думи. Казаха, Саад се решава за тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям приема това, както преди ви разказах. След това няколко ансари последвали изпрати да докарат на Саад. Саад дойде. Неговия народ искаха от него и много пъти помолиха, че Курайза са нашите приятели, за това да бъдеш милостив с тях. Както Хазрач на Бану Кайнука бяха с
ти също с Курайза да си добър и да не наказва и на тях. Саад бин Муаз първо слушаше на тях, но когато те говориха повече, това Саад каза, то е такава време, че Саад сега за справедливостта, че няма да гледа, че някой ще посува на него. Когато слушаха този говор, хората мълчиха. Когато Саад пристигна до пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям да станете своята глава и да помогнете той да слиза на камила. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на него, той Саад иде към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Саад, Бану Курайза искат решение от теб. И както ти ще решаваш, те ще приемат. Това Саад гледа към своя народ, че вие кълнете се в името на Бога и правите договор, че каквото решаваме и ще приемете. Хората казаха, да, ние обещаваме. Преди разказах, че втория халиф така пише, там също пише така. След това Саад там гледа, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям седеше, каза, този господин, който тук седи, дали той ще бъде съгласен с моето решение. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз обещавам. След това обещание Саад даде своето решение, което беше това, че Бану Курайза, хора, които могат да воюват, да бъдат убити, техните жени и деца да вземат и техните имущества да дадат на мусулманите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям послуша, той видя каза, твоето решение е от съдба от Бога. И това беше, че Бану Курайза, това решение е такава време, че гледаме, че Бог иска така. На това вашата милост не може да спира това, защото Бану Курайза да искат Абу Лубаба и Абу Лубаба да казва такава нещо, което нямаше основание, и Бану Курайза не взеха решение от пророка саллаллаху алейхи ва саллям и мислейки това, те оси са наши приятели, те ще решава за нас. Саад бин Муаз те взеха решение от него и Саад като справедливост толкова силно беше, че той не мисли, че те са приятели. И преди решение, той взе обещание от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че така ще стане, както аз ще решавам. Тези всички неща, те не са веднъж. Наистина след тях беше силата на Бога. И това решение беше от Бога, а не на от Саада. Мизабиши Сабке пише, че така мисля, че Бану Курайза, тяхното отказване от договора и раздор и за война, то беше наказание от Бога, че техните тези хора, които могат да воюват, да бъдат убити от света. И за тази пророк саллаллаху алейхи ва саллям така решил, това беше от Бога, но Бог не искаше, че след неговия пророк да решава такива неща. Затова той с различните неща, скритите неща, той пророк съвсем стана на една страна и чрез Саад бин Муаз беше това решение. И такава решение, че сега пророк саллаллаху алейхи ва саллям не може да казва, че той беше обещал, че той ще приема това решение. И това беше не с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, и беше за мусулманите. На това пророк саллаллаху алейхи ва саллям нямаше право, че със своето мнение
че колкото иска да прощава и да бъде милостив с тях, да промени това решение. Това беше от Бога. И пророк Сарасалам веднага каза, че о Саад, че твоето решение е съдбата на Бога. Съдбата на Бога. И така пророк стана и отиде към града. И това пророк Сарасалам имаше болка, мислейки това, че този народ, че пророк Сарасалам искаше те да вярват, заради своите лошития и грехове, не вярваха и им получават наказание от Бога. И тогава пророк Сарасалам каза, ако евреите само десетина хора и главите, те да вярват на мен, че аз не се надявах от Бога, че целият народ да вярва в мен и да не получава наказание от Бога. Ставайки оттам, дал заповед, че мъже на Ибн Курайза да останат да бъдат разделени, докараха в Медина. В различните места те бяха затворени чрез заповеда на пророка Сарасалам. И много бяха нагладаха, че дадоха храна и плодове на Ибн Курайза. И евреите целия нощ ядоха плодове. Следващия ден, чрез решението на Саад, пророк Сарасалам, че дал няколко хора и близо пророк Сарасалам седна на място, че ако ще стане някакво нещо, където пророк Сарасалам да решава нещо, и там пророк Сарасалам да решава. Това също, ако някой човек да има иска милостта за някой, там пророк Сарасалам веднага да решава, защото и Саад не беше много като Сар и като президент на демокрация и за някакъв човек. И може той да прощава на някакъв човек. Затова пророк Сарасалам, искайки прошка за тях, каза също, че по един да бъдат убити, че другите да не станат там, когато един бъде убит. По един докараха, като решение беше от Саад бин Муад, те бяха убити. За Бану Курайза немусулманите сторици с много лошия начин срещу пророка саллаллаху алейхи ва саллям обвиняват на него. Че 400 евреи бяха убити. Наузбилlah пишат, че той е като жесток, нашия един историст. Той също пише, че те бяха 16 или 17. Някой пише 100 или някой пише 400, 900 или 1000. Не е един брой и може да има разногласие в това. Ако 400 са, това е срещу исляма, това обвинение и за основателите на исляма и на исляма, като има отношение с това, тази случка. Много хубави истории те обвиняват така. Мирза Бишир Ахмад пише, от отгора трябва да помнят за този обвинение, че Бану Курайза казва, че това решение беше жестокост, то беше от Саад бин Муаз, а не беше от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато той не беше решението на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тогава как те обвиняват на него? Друго, че решение беше правилно
в положението на трето това, че заради този договор, обещание, което Саад взе преди решение от пророка саллалаху алейхи ва саллям, пророк саллалаху алейхи ва саллям трябваше да починява. Четвърто е, тези лошите хора също искаха това решение, не обвиняваха това. И те мислиха, че това е съдбата от Бога. В такава положение не беше работата на пророка да участва в това и да спират. След решението на Саад, пророк саллалаху алейхи ва саллям само имаше това отношение, че той като глава на държавата си, да, и това разказват, че пророк съм така прави, който е най-хубавият начин за милостта, че когато те бяха затворници, пророк съм гледа за тях и дал най-хубава храна на тях. Когато решението Саад беше изпълнен, така беше изпълнен, че те няма да имат болка. Пророк съм дал заповед, един по един, че когато убиват на един човек, другите да не станат там. На тези хора, които докараха там, те не знаеха, че ние къде отиваме, докато те пристигнат там, където бъдат убити. За който човек, който иска милостта, пророк съм веднага взе. И не само прощава на такива хора, а техните семейства също да заповед да ги върнат. И имущества също ги върнат. Толкова милостив, как ще стане някой друг? А не само това, че за случката на Бану Курайза няма обвинение срещу пророка саллалаху алейхи ва саллям. Истина е това, че тази случка показва най-добрия морала на пророка саллалаху алейхи ва саллям и показва, че колко милостив той беше. Наистина, в своето положение, решението на Саад беше много твърдо решение и природата на човека има болка от това, но въпросът е това, имаше някой другия път да вземат Бану Курайза. Решението на Саад, както казах, че беше много силно решение, но беше с положението. Това беше резултат от това положение, няма се друг начин. Затова Марголис, историст, който не е приятелите на исляма, на това място, той каза, че решението на Саад беше като положението на време. Затова той пише, че нападението на битката Азаб, за което Мухаммад Сахиб саллалаху алейхи ва саллям претендираше, че това беше от Бога и това беше чрез силите на Бану Назир, че това е резултат на помощта на Бану Назир. Бану Назир таки бяха, на който Мухаммад Сахиб саллалаху алейхи ва саллям и каза, че те да напуснат на Медина. Беше въпросът дали Мухаммад Сахиб саллалаху алейхи ва саллям на Бану Курайза да ги оставят, че те да напуснат Медина и да дадат сила на тях, които бяха срещу пророка саллалаху алейхи ва саллям. Те дадоха, помогнаха на тези неверниците, но те да живеят в Медина, това беше също лошо, че нямаше друго решение да убиват на тях. Това Марголис пише. И решението на Саад беше справедливостта и със справедливостта той решава. И пророк саллалаху алейхи ва саллям, заради своето обещание, той не участва в това, освен някои хора. За тях пророк се опитвал, които искаха прошка, че но знаем, че евреите с тази срамостта,
че те не взеха на него решение. Те не обръщаха към него, някои искаха прошка и освен иска да прошка, той не имаше да прощава. И човек, който не се срамува и да така има най-лошия резултат. Този договор, който пророк саллаллаху и между евреите беше, и от условията бяха едно условие, ако евреите и ще бъде решение от тяхната шрия. С това решение пророк саллаллаху за евреите чрез шрията на Муса и решаваше. Сега, когато гледаме Тора, и за това има наказание, за което Бану Курайза искаха, и това гледаме, което Саад бин Муаз решава за Бану Курайза. За Бану Курайза, Саад бин Муаз, където беше за неговото отношение, толкова е достатъчно. Има една част за Саад бин Муаз, който в следващото хутба ще разказвам. Сега няколко хора, които починаха, разказвам. В миналите дените починаха. Иншалла, след петъчната молитва невидимото джаназа ще водя. Първо госпожа Хаджия Рукия Халид Халид Сайба, Садар Лajna Имайла Гана, 30 юни. Тя почина 65 годишна беше и почина инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя имаше канцер. Тя имаше лек. И Бог и дал здраве, но в май, тази година май, пак тя стана болна и след малко време живеейки в болница, тя почина на 30 юни. Рукия Хаджия Рукия Халид Сайба в Северна Гана. Тя се ражда в Амдис место. Халид това беше един имам. Тук хората идолите се служиха. Той проповядва на тях и те станаха Ахмади. Тя детето докарва в това. Тя беше много хубава жена. Тя беше учителка в професията си в джамата. Тя беше един пример за другите, когато свърши работата в Бостон Ахмадия Интернешнъл. Тя беше директор. Тя учеше на деца с много добър начин и даваше пари за бедните деца. И много деца живееха при нея и тя учеше на тях. 2007 година тя стана Садар Лajna и с много добър начин. Колкото години тя беше, тя до смъртта си като Садар Lajna Гана, тя работеше и правеше различни програми. Сега, който има заради COVID има проблеми, локдаун, по интернет тя започва програмите и възпитаваше на Lajna и се молеше на време. И с много добър начин вършеше добрини. Тахаджуд молитва се молеше и даваше данъка закат постоянно. Тя беше мусия. С халифа много силна връзка имаше. Двама синове и една дъщеря и три внуци тя изостави. Нека Бог да и прощава и да увлеча нейното място в рая и нейното потомство да продължава да вършат нейните добрини. Друго джаназе, което днес искам да разказвам, госпожа София Бегам Сайба, жена на шейх Мубарак Масахиб Мурхум и Балик с Африка, Инглистан и Америка. 27 юни
Тя почина и беше 93 годишна. Инна лилахи инна илайхи раджиун. Кази Абдуслам Бати и госпожа Мубарка Бегам Саба. Тя се ражда при тях октомври 1924 година. Последователите на Кази Абдурахман Сайб, внучка на нея, и Кази Зиаудин Сайб, и първа внучка беше на тях. Много хубави атрибути имаше с халифа Мусина имаше, който рядко гледаме. На тяхната десатия, това отношение тя учи на тях. Мама беше Мусия. Шейх Мубарак Сан беше втора сватба. Една дъщеря има от него. Първия мъж, тя имаше децата. Насир Ахмед Бати беше първия мъж. С много добър начин. С Шейх Сахиб в различните държави да служи на религията. С него тя прекарва своя живот. Тя изостави една дъщеря, своите две дъщери и трима синове има. Един син, Фахим Ахмед Бати, тук в private secretary дъфтър. Доброволец той работи. Внук Сабур Бати е Роби Сесра. Вакалте Тафшир Юке работи. Внук Ахмед Фауд Бати е вакф зиндagi като учител. Ахмадия Колеж Кано там служи. Един внук Халик Бати свършвайки учение и в един регион той служи. Набил Бати внук пред 2 години стана много болен. Той щеше да почине. За него тя много се моли. Бог му дал здраве и Бог дал здраве на него. Набил Бати са има проблеми заради тази болест. Нека Бог да му даде съвършен лек. И Сафия Сайба, който се моли за него, да приеме. Той също е вакф. Нека Бог да даде възможността на него да служи на джамата и неговото народ да служи на джамата. Дъщеря Фрида Сайба казва, че нашата майка с обещания Масия Алейхи много обича. Всеки път насочва се към снимката на Масия Алейхи казва, че всичките бъркати са свързани с него. Тя имаше силно отношение с халифа, за който и всеки човек идваше при него и говореше с него, че тя е като фамилия и голямата дъщеря на имаше Бисаба. Тя казва, че тя много беше добра майка, много търпелива беше. Имайки стоки срещу себе си, тя беше милостива с другите. И с халифа винаги посъветваше да пишем писма и четеше молитвите на обещания Масия Алейхи за своя народ. За бедните и ятамите много даваше пари и данък закат даваше. Третия халиф и нейния ника сватба прави с Шейх Мубарак Сайб, който беше мисионер. Неговата първа жена почина и нейния първия мъж почина. И когато беше ника каза на Шейх Сахиб, се радвайки за работа на джамата, искам награда на теб. И гледаше за тази награда. Тази награда беше като София Бегам дал. Шейх Сахиб уважаваше това. Нейните деца, които бяха от първия мъж, който почина, когато беше млад, и много гледа на тях. Големия син Шамим Бати
той учеше с мен в училище. Аз гледах, че Шейх Сахиб много гледаше на тези деца. И Сафия Бегам също с Шейх Сахиб за работата така дала, както една жена от някой мисионер трябва да даде. Много малко жени са така на мисионерите, че на гостоприемлива беше и никога не оплакваше. Много се молеше за членовете на джамата, за тези мисионери, които бяха под с тях, много са добър начин отнася. След халифа имаше силна връзка и запознах с нея, че тя обичаше на халифа и такива примери много малко гледаме. Нека Бог да увеличава нейния място в рая и нейните потомства винаги да бъдат свързани с джамата и на халифа. Следващия джанази господин Али Ахмед Сахиб Муалlim Муфтидид 18 юни, че 86 годишен беше, той почина и на Аллах и на Алейхи раджиун. Баща му Мия Ладита Сахиб беше последовател на обещания Масих алейхи салату вассалам в 1903 година, когато Мусим алейхи салату вассалам отиде в Джейлун, пътувайки 13 мили от своето село, прави бейт на ръцете на обещания Масих алейхи салату вассалам. В 65 година той прави да своя живот за религията, прави вакф. 67 година до 2008 година, 41 година той служи в Синд и другите джамати. Хиляди децата, момичета и жените той учи Корана заради неговите молитви. Много хора влязоха в джамата. Той беше муси и остави жена, двама дъщери и 3 синове, един син Абдул Хади Тарик и Мурабби Сисла Гана в International Jamia Ahmadiyya. 7 години той като устад служи. Той не можа да отиде за джаназе за своята баща. Двама внуци също са Мурабби Сисла. 3 внуци са наизуст знаят Корана. Мафур Ахмед Муниб Сахиб, който е нашия Мурабби Сисла. Сега в центъра той работи. Той пише Мукар Маули Сахиб за вакфи на зиндagi беше един пример. Много малко говореше и своята работа вършеше, се молеше. Много добър характер имаше. За халифа беше един добър приятел. Много малко харче. Тези деца, които бяха учители на Маули Сахиб, но те знаят как беше той добър учител. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца да даде възможността да продължават неговите добрини. Четвърто джаназе госпожа Рафика, дъщеря Рафика Догар Сахиб, Едипур Норвал, 22 май тя почина и на Аллах и на Алейхи раджиун. Семейството Ахмадия, дядо Малик Сардар Хан Догар Сахиб, номердар, който беше последовател. Рязем Догар Сахиб каза, от когато съм гледах, че тя беше много добра жена, пазваше молитвата, много глави тя наизуст знаеше. Сутрин сурат Габун тя четеше сутрин. Петте молитви спазваше.
ради молитва. Някой внос вземеше със себе си, че децата да учат как да се молят. След молитвата, сядайки там, хвалеше на Бога. Рецитираше Корана с висок глас и в къщата идваше нейния глас. Много главите на Исус знаеше. С халифата я обичаше и имаше доверие в молитвите на халифа. С многодобност казваше на хора, че моя син е мисионер и моя внук също става внук и моя другия внук също е раби. Че тя помнеше на своите деца, казваше, че това е благословието на Бога, че тя разпространява моите колони в света. 6 синове и една дъщеря и внуци тя изоставила. Един син Джазем Дегсе в Танзания, Сироджи на джамата, на дето положение. И сядайки в това, не можа да участва в джаназе. Нека Бог да даде Адиб Ахмед Догър е в Пакистан и Азем Ахмед Догър Джамия Ахмадия Интернешнъл Ghana и учи в 5-та година. Нека Бог да прощава на нея, увеличава нейното място в рая, нейното потомство да продължава нейните добрини и на тези хора да участват в миналите хутби, да ги разказвах. Те за да променят Насир Саид Сахиб, Гулам Мустафа Сахиб, доктор Накиудин Сахиб, Исламабад, той участва в това. Зулфкар Сахиб, Мурабби Сисро, Индонезия. Нека Бог да ги прощава на всичките. ذوالفقار صاحب مربی انڈونیشیا شامل ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.